Отворих ти ли? Не, от 1 до 3 марта, човек. Стига я. Кой? Бая работи може да се оправят. Брат, виждам те, бе. Брат, тия са много добре, ай ми ги запалиш направо. Ама други цветове имаш ли? Да, бе, други цветове е много ясно. Ти устай, знаеш колко много други модели ще... Ти какво правиш тук, бе? Стига, бе, брат. Ай. Как влезе тук, човек, ти не е нормално. Бе, брат, палашето е брутално, обаче Supreme Off-White, нещо друго. Да, Херан Престън, Кортес, ама... Чакай, бе. Ти какво правиш тук, бе, човек?